Абаме, я да видиш. А ти беше ли червената жабчица? Я да видим каква дълга коса, бе. А котката дошла ли е? Даде ли е мляко на котката? Хубавица. Я да видим, каква дълга коса е порасна. Няма котката, не е дошла. Ау, каква коса. Ела виж на огледалото. Любче, я вземи относи на огледалото да се види. Може по да се хареса. Ела да видиш на огледалото какво има. Тая котка избягала, не е дошла ли да... Каква хубава дълга коса. Хубавица. Я виж на огледалото какво има. Хубаво вече. Харесва ли ти шапката? Хубава ли? Видя ли каква шапка? Оп, да не паднеш. Няма. Ама ти не си сложила много хубаво. Ти пред ушите, то зад ушите. Трябва ли така може? Леко да не паднеш. Я виж на огледалото какво има. Я виж каква коса има това момиче. Как се казва това момиче там, бе? Кой там? Кое е това момиче? Познаваш ли го това момиче? Я? Кое е това момиче бе на огледалото? Как Софи? Не му налюби. Ама какво правиш? Плажеш кака Софи ли? Плажеш ли кака Софи? Леко, ще паднеш. Я иди сега мама да те види. Ще идеш ли при мама? Ясно. Ма кой гледаш там? Я да видя на огледалото, я да видя. Я виж. Кака Софи, ела да оправим шапката. Ела да сложим шапката както трябва. Я сега да те видя. Обърни се да те видя. Ще му плашиш ли? Така. Каква хубавица. Леле, мичка хубавичка. Я да те видя сега. Не така. Кой Няма така да не плюваш. слуша? Няма Слуша да ли? плюваш. Слуша тя обикновено. Батко ти пеши, да ще да бъде. Я да видим, ти имаш котка на блузата, бе. Имаш ли котка? Яси, мамечо. Мечо ли е? Какво е това? Я да го видя. Много хубава картинка имаш.